Здравейте, аз съм Георги Генчев и съм ръководител на екипа на информационния портал за гражданските организации в България. Днес ще обявим наградите в конкурса за НГО-тата и хората, за който ще чуете малко повече по-нататък. В края на 2021 година, когато беше предишния ни конкурс, заради пандемията от COVID-19 не проведохме присъствено събитие. Обикновено преди това сме го правили. Възползвахме се от гостоприемството и, и отстъпката в цената на Фундация 42 и студиото, нейното в което се намираме в момента. И решихме тази година да направим същото. А, а причината е, е проста. Тогава, когато направихме първи видеозапис преди две години, стигнахме до много, много повече хора, отколкото би било възможно при а, живо събитие. А, таз годишното издание на конкурса е осмо поред. В него участват граждански организации, с които трябва в а, кратък текст, убедително, вълнуващо и най-вече използвайки естествен човешки език да разкажат а, защо тяхната организация е наистина а, важна за хората. Както и до сега, наградите в конкурса са две и те са равностойни. Няма първа и втора награда. М както знаем всъщност всички, нали, в последните години а, в езика, свързан с а, разказването за граждански организации, а, навлязоха много а, странни думи. Грантови, грантове, НГО-та, грант вече. А, а, тези думи започнаха да се използват и в ежедневни разговори, но в една група, която е близо до този кръг от граждански организации, Тоест те само те си се разбират. А, аз наистина нямам представа дали, дали хората, които са извън този сектор, разбират какво означава грант. А, защо го казвам това нещо? Защото заглавието на конкурса, който е за нго тата и хората, то е провокативно. Нарочно по този начин го измислихме. А, Мария по-късно ще разкаже. Защото искаме да напомним за думите, които трябва да избягваме, когато говорим за това, което правим като граждански организации. Тази година в конкурса участваха 27 текста от 27 организации. Няма ограничения. Една организация може да даде повече от един текст. Uh, сред тези организации има и читалища. Журите на конкурса е пред вас. Това са Райна Гаврилова, преподавател по история и теория на културата в факултета по философия в Софийския университет, автор на книги, стати, учебници. И Тамара Вълчева, която е журналист Капитал, пише основно за култура, общество, социално предприемачество. Има и сериозни интереси към социален активизъм, човешки права, феминизъм, справяне с расизма и езика на омразата. Uh, това са хора, които не знам, много време работите с текстове и с, а, да, с хора, които искат да изразят себе си и да, да го направят по най-добрия начин. Така че благодаря ви от сърце наистина за времето и за а, труда. Партньорите в този конкурс а, и в осигуряването на наградния фонд, а, както и а, в самото му измислене, Маша после ще разкаже, а, това са фундация Пътсеп, която администрира информационния портал на гражданските организации. И фундация ЛАЛЕ, чието директор Мария Петкова а, е тук. А това видео заснемане е, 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 го, го, го правим, провеждаме го, благодарение на подкрепата на фонд Активни граждани по финансовия механизъм на Европейското економическо пространство на кратко популярната норвежка програма за граждански организации. А, а, благодаря а, на, на програмата както за а, този конкурс, както за това видео заснемане, така и за цялата подкрепа, която те оказват към а, портала за гражданските организации. Тук ще подам към Маша, която да разкаже а, за това как започна конкурса, защо въобще го правим, а, защо ангажираме толкова хора изцяло безплатно, бих казал. А, и така, Маша. Опитвах се, докато да слушах Жара, да си спомня колко години правим този конкурс. Доста години минаха. А, да разказвам ли пак историята, как а, седяхме с Жоро не другата, в двора на Софийския университет. А, и си говорихме за развитието на гражданския сектор, за какво правят колегите, как го правят, как се изразяват. М Ние като организация а, получаваме доста предложения в писмен вид. Чем много предложения, четем много отчети, четем много резюмета. А, и често дори самите не се питаме какво всъщност с това резюме или с тази страница, какво иска да ни каже на организация, какво всъщност иска да, да постигнат, на къде са тръгнали, което е много важно в едно предложение за финансиране, защото ако хората могат да формулират какво искат, как ще го направят, кого ще включат, е много вероятно да успеят да го направят. А, но ако имате една такава Смътна идея, че ще работим за включването, а, развитието. А, остава една, как да кажа, неяснота, не, не нали? как всъщност това включване на уязвимите групи ще се случи, или, или, или много такива други примери има. А, покрай това си говорихме всъщност с Жаро за, за думите, колко са важни думите, колко е важен. Uh, изказа. Uh, Българският народ казва Дадена дума хвърлен камък. Uh, защото думата не е само нещо, което казваш, но думата е ангажимент, който поемаш. Uh, към този с когото говориш, към тези за които говориш. Да, mm. сега има, разбира се, uh, една друга стара поговорка, която беше дума Дупка не прави. Но ние знаем всъщност, че думите правят дубки, на нас се защото пак има една българска приказка. Ако си спомняте за мечката и дърваря, а... дърваря, който обидил мечката, за това, че мирише, и тя му казва, удари ме, удари ме, се цялата в рани. И години по-късно, когато се срещнали пак случайно, приятелството им свършило в този разговор и ударенето, кога се срещнали години по-късно, случайно дървара пита, как си, какво стана, мигали ли ти раните? Казва, какви рани? Не помня рани. Напомня как ме убиети. Така че думите са много ам, силно нещо. Думите са това, което ам, науката казва, че всъщност се създава човешкия вид. Когато ам, едни древни... Правопитни хора са започнали да могат да си говорят, са започнали постепенно да стават м, общества. Думите са тези, които събират хората, думите са които ги разделят. А, и в какво ни събират думите? Думите да ни събират понякога в миналото, в историите, които са ни споделени, а, или в а, настоящата време, когато искаме да си разкажем неща, които са ни важни, или дори в бъдещето. С мечтите ни, с плановете ни, с граденето на това, какво общество искаме да бъдем, какви малки общности а, бихме искали да бъдем. Затова думите са много важни. И затова стигнахме, Така, в такива разговори стигнахме до идеята за ЕСЕТО, защо моята организация е важна за хората. Сега заглавите може да изглежда кратко, но всъщност. Мисля, че всяка дума в него е важна. А, защо? Защото бихме искали да стимулираме с този конкурс колегите наистина да формулират как организацията им работи за хората. Но не а, в тази мисия, която е изписана на сайта на организацията или в някакъв много стар документ, който вече не, никой не си го спомня какво точно казваше. А, а актуално днес, тази година, по какъв начин моята организация е важна за хората? А между другото, не знам дали съм казвала, но а, първата година беше много гъсто. но втората година, когато правихме този конкурс, аз седнах и се казах, сега ние ако нали, провокираме колегите, е хубаво първо себе си да провокираме. И се опитах да напиша това се за фундация Вале. Искам да ви кажа, че е много трудно. Тогава си дадох сметка колко всъщност това упражнение е трудно и как в различни дни може да напишеш съвсем различни есета, да кажеш различни неща. Затова моите адмирации към всички колеги, които а, са представили техните текстове. Много добре разбирам какво коства това, а, но също така вярвам, че е много важно това усилие. Uh, и ако това усилие дори се прави периодично, още по-добре. Тогава човек намества и себе си, и организацията си, а в един свят, който всички го знаете, ежедневно се мени толкова динамичен, uh, че това наместване на думите ни и свързването на думите с мисъла е много важно за всеки от нас. С което ги прикамвате да участват всяка година, ако може. Тоест да, да повторят участието си да. периодично, както тази година има в тази организация, която ми е тогава спечели. Така. Тоест, да. Тоест да ги прикамвате, да Ако ги гледат след това, да знаят, че могат да участват следващата година. Абсолютно. Да... Абсолютно. Да... между другото, следващата година, вероятно, ще има различен текст. А може да го напише друг член от екипа. За една година виждате какво случва в България. Дещата... Да, беше много симпатично сето за списяването на костенурките, което мината година е спечелило. Mm -hmm. То също сигурно си има специфика и според сезона и годината mm -hmm. и туристите там около морето, които пречат на костенурките, най-вероятно. Интересно ми вие, като четохте, как да кажа, като така непредобъдени. Като а, четохте... Тази година е сетото ми. Тази година. Таз... А, питам тази година, а, да тази защото аз участвах в журито предишния път. И общото ми впечатление, държа да го отбележа, защото е положително, е, че като цяло нивото е по-високо. Нивото на писане, на разбиране какво трябва да се направи. И това го казвам заради вас, защото се оказва, че тези усилия, че това упражнение, ако щете, има ефект. Защото очевидно хората разбират по Значи, това е общото ми впечатление. Честно казано, бяхме. Аз поне бях затруднена, но мисля и, че и Тамара също. Кого да изберем, просто защото разликата не беше толкова драматична. Не. Значи има конкурси, в които първите са толкова рязко се отличават от останалата група, че няма съмнение, докато тук трябваше повече мислене и, ако щете, повече рационална преценка, за да можем да решим защо избрахме точно, точно тези групи. Така че, доста, доста добре, позволете ни да кажем, работи. Това ваше усилие. Това да, е много добър, да, да. добра обратна връзка. Съжалявам, все по-важно в сферата на дезинформацията и това, което казахте, НГО, нали, то в един момент толкова много се бълват фалшиви новини нали, в нашата сфера, журналистиката, малко да проследиме. И толкова силна дезинформация, зад която стоят платени, не просто някакви платени тролове, които използват а, точно това, че хората не разбират за какво става. Просто изведнъж пел става връсна дума. Нали, изведнъж. Тоест, това е изключително важно, което правите, да могат хората да се разберат на човешки език за какво се борят тези активисти, какво е активизм ще. Е, какви са проблемите, че тя ги засягат, не някой друг. Какво значи грант, кои са тя, всички тези неща са е изключително важни. Те с някакси става и по време на войната, за съжаление, сега, която се води в Украина, а, тази дезинформация стана още по-силна и някакси по-агресивна. И съответно е нужно тези хората, които работят в неправителствения сектор, да се обучават, да знаят, защото също тях струват едни опитни, опитни хора. Опитни, не случайни. Професионалисти. професионалисти да. Тоест, те трябва също да се опитат на професионален език, да, т.е. професионално да комуникират, Професионал. да общуват професионално с различните хора. Там и от теб чувам, че в момента едни хора ползват думите за да се събираме и да, да сме общности mm -hmm. и да вървим в една посока на други хора, използват същите думи, mm -hmm. за да се вбива клин, да се разделят хората. Разбира се. А, значит, това е един механизъм, който всички го виждаме. Взимаме една положителна дума, нещо, което носи много важно послание за хората, зад което стои в някои случаи цял начин на мислене и така нататък, и ги овъргалват. В непрекъснато използване, в умалителни, в закачане на епитети, в слагане на кавички и ги превръщат в тяхното обратно. И тук ще кажа нещо, което вероятно го знаят и много от, от хората, които се занимават с такава гражданска дейност и, и осигурителна. Много дълго време хората не само от сектора, но и всички, които се занимаваха с проблемите на общественото развитие, ако щете така наречените либерали, Нарочно го слагам в кавички, защото знаете тази дума, колко беше омърсена в именно това отрицателно говорие, а, говорене. Бяха толерантни към това използване на езика и думите и така нататък, защото това е дефиницията на либерал, който може абсолютно да не е съгласен с тебе, но защитава правото ти да кажеш каквото мислиш. Струва ми се, че е дошло време, в което това трябва да започнем да го преосмисляме. Защото тези, които злоупотребяват с думите, за да ги превръщат в камъни, да ги превръщат в оръжия, да ги превръщат в плюнки, които пращат по хората, нямат задръжки. И в момента, в който ние се въздържаме да говорим за нещо и се отдръпваме, това се започва да се възприема едва ли не като слабост, като отстъпваме на терена и така нататък. Така че мисля, че активистите трябва да си дават сметка за това, защото колеги, Активист също беше превърната в мръсна дума. Активист. Извинете, но обратното на активист е пасивист. Пасивистите не правят този свят. Не го правят по-добър. Пасивистите седи в къщи, реже салатата, пие ръкията и се кара и ругае всичко, и казва, което не разбира. къде бяхте вие когато? къде бяхте когато? Да, да, си сметка да е точно така. Така че да не се. Аз искам да ви питам нещо. Както знаете, в нашия портал, така наречен НПО портал, той съдържа тази мръсна дума НПО, в него се публикуват текстове, много малко видео, незначително, и портала се радва на доста голяма посещаемост. Това са над 300 000 души годишно. Очевидно това не са хора само от нашия сектор. Това, което ни прави впечатление, че ние нямаме хейт на портала. А това е портал, който е само за граждански организации, само за активисти, само за НГО-та и така. Ние нямаме хейт. Ние си го обясняваме с това, че текстовете са нормални, ясни, неагресивни, но не знам дали това е добро обяснение. Въпросът ми към вас е какъв е смисъл във време, в което все повече настъпват кратки видеоформати, формати, галерии от снимки, това го знаете, една снимка говори повече от как беше, от хиляда думи. А, къде е мястото на, на, на текстовете, на, на, на писаните текстове? Последно а, много колеги са ни казали, бе, този конкурс ви е прекрасен, говорим за НГО та и хората, нащо не помислите да го направите за видео? Тогава Това говорихме се случва, с Мария... Вече да, тогава говорихме с Мария, решихме да го запазим по този начин. Защото усилието да го напишеш, написаното ще остане, когато е на портала, още повечето то е индексирано и моля се, да чете. Т така, направи го сложен въпрос, но мисля, че стана ясно какво. Да. Yeah. Ми на мен тази година ми се наложи да правя видео-ЕСЕ, за да участвам за един такъв семинар за, социал, за социален активизъм, който ще проведе декември. Още не знам дали съм избрана, но по същия начин миналото година писах ЕСЕ, тази година трябваше да правя видео-ЕСЕ. Но свързано и с този елевейтър пич, който нали, трябва да си представиш организацията в рамките на един, едно пътуване с сансиор до последния етаж и небостъргач. Нали. Не знаем тази концепция. Но това е една страница, да. А, аз ще кажа нещо друго, което е много важно. Защо всъщност се занимаваме с писане, когато всички гледат образи и видео? А, сега, думите, освен това, което говорихме за сега, какво се прави с тях, думите не са само израз на мисленето. Думите формират мисленето на човек, както на този, който ги произнася, така и на този, който ги чува. По съвсем различен начин от визуалното, което въздейства на различни области на мозъка, активира различни емоции и така нататък. Тоест, въздействието на образа и на думата е много различно. И аз, честно казано, съм много притеснена, че ние изпускаме езика в глобален мащаб. В глобален мащаб. Да не говорим за. А България, която има сериозни проблеми с образованието. Всички сте видяли току-що публикуваните резултати от матурите по български язик, където се коментира обедняването на, на, на речника, неспособност за свързване на дълги изречения и така нататък. Тоест, изпускаме езика като това изключително важно проявление, сапиентизирало маймуната, както ние, както ние казваме в момента. И, а, това, аз няколко пъти го използвах думата упражнение. Това упражнение ще помогне преди всичко на тези, които се занимават с това непрекъснато, да си дадат сметка какви думи говорят, как ги използват, а, да усъвършенстват своите собствени способности. А, те могат да бъдат използвани, препращани и комуникирани по съвсем различен начин. Ако вие направите едно хубаво есе като това, промислено, едно есе се пише дълго, Гледа се, параграф по параграф, структурата, а, силните моменти, главните букви, черните, подзаглавията и така нататък. Това е абето написането сега: да не, да не коментирам за, за Тамара тук. Но когато вие го изпипате, го излеете, както едно време казаха журналистите, текстът е излят. Значи, че от него е махнато всичко излишно. Ще припомня екзюпери, аз обичам да го припомня, съвършенството не е, когато няма повече какво да добавяш. Съвършенството е, когато няма повече какво да махаш. Да. Махнато е всичко излишно, което не работи. Оглеждаш думите. Изпуснал ли си пак някоя от тези, които са от техническия жаргон, и която може да пресоли манжата и да, да, да отблъсне хората. Така че да, трябва да се работи и да се поддържа езика с целенасочени усилия. Просто защото става въпрос за а включване в една битка, която се води на, хайде да не кажа космическо, на глобално ниво, особено с навлизането на новите програми за писане, които са, които са прекрасни. Те пишат по-добре от 80% от учениците в българското училище. Но не могат да създадат историята. Зато но не могат да създадат, точно така, но не могат да създадат съдържанието, което е историята. само в главите на тези, които и историята на тези, които, които се занимават с това. Аз ще започна зад напред. Ако имаш това есе, може да го направиш на видео, може да го направиш на клип, може да го направиш на филм, може да го направиш на каквото си искаш. На подкаст. Да, го да, да на под... Но ако нямаш това се, ако нямаш думите, ако наистина не си е намерил думите, къде да ги покажеш, как да ги кажеш? А, мислех си, откъде слушах, а, като каза за превръщането на маймуните в хора. Ами, ето и до днес. Значи, децата се раждат и могат да правят много неща от първия месец на живота си. Прохождат на около годинка, но започват да говорят доста по-късно. Думите, намирането на думите, разбирането на думите, освояването на думите така, че ти да можеш да изразиш себе си, е изключително важно за всеки отделен човек, като човек и за групата от хора, в която всеки от нас живее. Нали, защото ако не можеш да изразиш себе си с точните думи, ако, ако ти липсват думите, както четем от тази обратна връзка от моторите, нали че голяма част от учениците не могат да се изразяват. ако не можеш да се изразиш, ако не можеш да изразиш чувствата си, а, намеренията си, как се свързваш с другите хора. Дори травмите, нали, всъщност за това е много важно да може да назовеме нещо за Включително и каузата, за която се борят фундаците. А, защото, а, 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 кауза, а, а, а да каузата назоват, това е много е, важна, да... защото значи, ако не можеш това да обясниш с думи прости, как се свързваш с хората, за които работиш? Как се свързваш с техните семейства? Как се свързваш с доброволците, които искаш да привлечеш? Всъщност думите са най-важният основен инструмент на всяка една гражданска организация да намери доброволци, да намери самишленици, да намери партньори, а, да каже на обществото, кои сме ние и защо сме, защо всъщност това го правим. Може ли да кажа и нещо съвършено практично? Предполагам, че повечето организации пишат предложения, с които да бъдат финансирани техните инициативи. Пишат! Пишат! Не. Журитата, които ги оценяват, които ще им дадат така желаните онези 10-15 хиляди лева, с които да свършат това ужасно важно нещо, което са направили, те ще четат вашите думи. Ако вие повтаряте само тези извлечени от някакви безкрайни ем, описания, указания, ем, ем, покани за кандидатствания, които са писани по един стерилен начин. Съжалявам, че трябва да го кажа много често, особено на големите донори, поради ред причини. Да не ги коментираме тук. Техните указания са, даже няма да цитирам и големи български донори, които финансират важни неща, които ако им отворите указанията, поканите за кандидатстване, ще се втрещите. И защото организациите се заразяват от това говорене. С всичките тези думи, които преди няколко години бяха устойчивост, тази година е възстановяване, следващата година ще е не знам какво, всяка година има нещо, което пак наричахме buzzword. Buzzword значи. Иновативност, без да обяснявам. Иновативност. Иновативност, да. да, да. И, и така нататък, и така Между нататък. Друго, така, че... Много ти благодаря, че се сети за това. Ние преди вече 4 години или кога може би трябва да го повторим, направихме, обърнахме се към големите български донори и им изпратихме една анкета, която помолихме да дадат на своите оценители на проекти, изцяло анонимна, за да видим всъщност оценителите какво търсят в проектите. Признавам си, очудих се, почти всички, почти всички директно казваха, търсе просто и ясно описание на това какво ще бъде постигнато. От време на време, много малък браках, искам да видя професионализъм в това. Но това беше на второ място. На първо място искам да е ясно. Искам да видя какво точно простичко ще постина тия хора. Така че, абсолютно да, да съгласен съм, че това е малко шизофрено, нали? Когато ти кандидатстваш и се опиташ, да се съобразиш с насоки за кандидатстване и, и, и проче бюрократични неща. А всъщност друго да са има живи хора, които искат да чуят нещо просто. Какъвто според мен е и случая с читателите на, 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 на тези текстови, и на портала и на други места, разбира се. Но отговора на въпроса, да продължа това, което ти казваш, отговора на въпроса защо моята организация е важна за хората, ти дава възможност да кажеш какво е различното, какво е тази организация, защото има, и слава Богу, има много организации, те всички са различни. Има много организации, които дори работят в uh, подобна сфера. Но всяка организация е различна. Прави нещата по различен начин, с различни хора. И този отговор е точно това, нали? Да кажеш с какво моята организация е различна, с какво се откроява. Мисля, че го постигат в тези сета, които сме избрали. Ако искате да всяко от вас да прочете едно от наградените сета, а те нямат първо и второ място, са равностойни награди, както вече споменахме. И може би е много пряко свързано от това, което сега ще прочета с това, което професор Гавриел каза за образованието и грамотността, защото няма как да бъдем грамотни, бъде да четеме книги и дълги текстове. Дълго време и социалните мрежи циркулираше снимката на някаква контролна работа под условие мотивирите отговора си. Един ученик или ученичка бе написала «Давай, отговор, давай!» Е, моята организация занимава именно с това, насърчава. Насърчава детското четене. Понякога е тежко да си детско четене в България. Големите те гледат подозрително. Каква е ползата от твоето присъствие? Няма ли да досадиш? Да насъдиш страх, не са ли прекалено незрели, нескопосени, неподходящи не книгите, които протягаш, към които протягаш. Подрастващите те осъждат. Ти си скучен, събеседник с абстрактни идеи, високопарни приказки, вечна причина за разговори на висок тон с авторитетите. Части от образованието, но рядко от образованието на личността. Не те допускат, не те поканват след да или те забравят съвсем, поставят и ограничения. Не е лесно да си детско четене. Ти си като всички чудесни неща, в които хората се влюбват. Щом надмогнат пред и рутината. Но тъкмо това надмогване е и най-сложното, защото когато възрастните тръгнат с твърдо решение и бодра крачка към книжарницата, огромното изобилие от книги ги всмуква в себе си и ги умалмощава съвсем. Сещам се за наш разговор. Какви детски книги да изберем? <съща> <съща> как да открият качествената онази, която би паснала на тяхното дете? И после, как да му създадат нови ритуали, навици, да го убедят в ценността на предмет, не умееш да свети, мърда издава звуци. Ако си много мъничък, добрата книга ще те очарова от раз. Но само ако някой я положи в ръцете ти, ако е зачете за теб, с теб, ако изслушва твоите питанки, и следи траекторията на пръстите върху страниците. Да си детско четене е, е като да си дете. Ти се храниш с любов и грижа, укрепваш от вниманието и постоянството, израстваш в общуването. Ние от детски книги знаем това и сме тук, за да разказваме за теб на света, да помагаме на родителите да бъдат по-спокойни и уверени, да избират информирано и отговарят на нуждите на своите деца, да помагаме на учителите да се свързват по-лесно с възпитаниците си и създават нова общностна култура. Да помагаме на библиотекарите да набавят необходимите ресурси, инструменти, за да покажат на децата възможния свят и че той може да бъде нашия собствен. И все пак сега, след като изясних защо и какво, остава въпросът как? Същност, как в детски книги насърчаваме детското четене? Отговорът е: с всички сили и средства. Съставяме и превеждаме статии по най-разнородни теми. Четем купища книги и пишем за тях откровено и опитно. Организираме читателски кампании в цялата страна, гостуваме на конференции, медии, училища, детски градини, за да говорим с малки и големи да представяме заглавия да съдим зелени кътове за четене. Показваме постигнатото от всички издателства, каним на техни събития, изграждаме най-добрите им, най-добрите им проекти. Номинираме смели и умели български твърци за най-престижната детско-книжна награда света Астрит Лингрен. Изпращаме книги за най-голямата детско книжна библиотека на Балканите в Мюнхен. Не в Мюнхен, не, не на Балканите. Това тук. трябва да го точни, че Мюнхен не е на Балканите. <laughs> и всячески, всячески популяризирам успехите на родните писатели и иллюстратори. Екипът ни води подкаст на нов ред с гостуващи специалисти, за да развенчаем митовете около детското четене, ръководи и мрежа с над 160 читателски клуба в цялата страна, а и няколко в Кипър Швеция и вече всичко това вече 11 години. Ако бях на мястото на детето, заставено да мотивира отговор си, щях да приложа горния текст. Но ето, една малка ръка ме е спреварила и събрала моите 511 думи в едно кратко изречение. Поредното доказателство, че децата са по-оригинални от нас и че е важно да правим възможното, за да останат откриватели, изследователи и мечтатели. Сега да прочита ли от кое, а, кое е автор? Фундация Детска книга Гергана Димитрова. Ето грамотата на Фундация Детски книги и наградата й, която е 500 лева. Организацията сама ще реши дали да ги даде на автора или да ги използва за собствени нужди. Давам го на Маша, защото тази награда мисля, че ще бъде от Фундация ЛАЛЕ. Да. Благодаря и поздравления за колегите от Детски книги. Оттам нека да започват нещата с словото, нали? С, а... Търсене на думите, с намиране, с знанието на много думи, от детските книги, от детските приказки. И е много хубаво, че това, което говорихме до сега, както виждаме, не сме само ние, които да се тревожим от всичко това. Има организации, които са се заели сериозно, систематично, 11 години, с нещо, което е толкова важно и с което всеки се сблъсква. Да. да става все по-належаща, защото консервативните организации пък правят обратното и напоследък все повече се случва нали, да забраняват детски книги не иска да се говори за различни в детските. Аз просто понеже присъствам в разни да? групи, всякакви там стават невероятни скандали. Да. А, а, сега аз... се води референдум да опазим децата. Значи те наистина забраняват. Стига, стигаше се от такива безумни дискусии да даваме на децата, че Том Сойер, ма Том Сойер е правил някакви пакости, те ще ли да го поддържават. И това се случва реално, това не е измислица. Смисъл съм участвал в тези. Аз честно казвам, съм изумена, защото в крайна сметка в тази страна ни от векове всички поколения, поколения, поколения поколени сме отгледани Положика, с приказки. Положиха усилия на консервативни ами, организации да се Ами за Хитър, Петър и no. е Настрадин Ходжа. Ами всички други приказки. В смисъл, да, това е начин да видиш доброто и злото. И злото разбира се. А, да видиш различните хора, да видиш как, как света е различен и да намериш място. Ема, точно това се опитва да направят, да направят света единен и то по техния правилен начин. Просто има радикализация. Е, да, за да, да, цялата консервативна идея за свободен и честен. Да, свободата е опасна. М -м -м. Това ви е, напомня, знаете ли, аз е имам любим стих от Блага Димитрова, Той е само отказ, който казва, не търпят окови, любовта и словото. Свободата е единствен дом за тях. И за това там се опитват да сложат Да. Райна, дали следващия победител? Така, зето, което аз ще прочета, е а, на различна тема, която само показва колко широка кръга на организациите, е, с които работят а, моите колеги. Когато синът ми беше на 3 години, всяка вечер, малко преди лягане, към 20 часа, заставаше на прозореца в хола и трепетно очакваше преминаването на Буквуджийския камион. Беше станало традиция. Камионът минава, буквучеите слизат, помахват ни, шофьорът натиска клаксона, ние отвръщаме с радостни викове, наблюдаваме как придърпват контейнерите, изпразват ги и ги връщат по местата им. Помахваме си взаимно за довиждане и така до следващата вечер. Бяхме запомнили лицата им, знаехме всяка стъпка от работата им, от взимането на кофата до измитането на останалите след изхвърлянето и отпадъци наоколо. Важното беше да е чисто. Важно беше работата да има смисъл, важно беше да е свършена добре. И най-интересното беше, че тези хора бяха винаги усмихнати. Дали защото се чувстваха специални от вниманието, което им казвахме, или защото гледаха много по-леко на нещата. Спомням си колко впечатлено беше детето от тях, защото се возаха на голям камион, защото изглеждаха щастливи, защото, цитат, махат буклуците много бързо, както казваше той. Някъде в този момент, преди около три години, започна битката ни за чиста река Струма. Една любима българска река, спомен за щастливо детство при баба на село, природа с дъх на озрели череши и ябълков плод. И затворено сметище, препълнени кофи по улиците, тонове отпадъци, изсипващи се в същата тази река, остра миризма на тиня. Това и това е река Струма в района на град Кюстендил беше и продължава да съчетава най-хубавото и най-лошото, на което сме способни ние хората. И започнахме да вадим буклуци от реката, да ги сортираме и да ги връщаме за рециклиране, да говорим с хората, да променим нагласите, да говорим с институциите, да променим статуквото, да говорим с бизнеса, да, за да получим подкрепа, да говорим с набедените за виновни, да мотивираме за промяна. Заедно, написано с главни букви. С доверие един в друг, с мисъл за бъдещето и децата ни, с надежда, че има път напред, който ще върне у нези спомени от онова безгрижно детство и чистата река, която дарява живот. За две години, с помощта на близо 400 доброволци, багери, камион и много ентусиазъм, почистихме над 10 км от река Струма и притоците, като извадихме над 2000 тона отпадъци. Върнахме за рециклиране тонове пластмаса, метал и стъкло. Но най-важното, не само дадохме един по-различен и чист облик на реката, но и успяхме да събудим гражданското самосъзнание, да върнем вярата на хората и да им дадем смисъл да са активни. Успяхме да мотивираме държавните и общински институции да работим заедно, рамо до рамо, и сме сигурни, че тяхната подкрепа олицетворява една голяма промяна за цялото ни общество. И продължаваме, защото знаем, че проблемът с замърсяването на българските реки е много сериозен, и макар, че решаването му ще отнеме време, постоянство и усилия то си заслужава. В момента провеждаме часове на класа с ученици от Кенстендилските училища на тема и от мен зависи. Организираме по-ефективно, разделно изхвърляне на отпадъците в селата, разположени по река Струма в района, проектираме съоръжения за улавяне и отвеждане на отпадъците, което ще поставим в най-замърсения приток на Струма, река Банщица, вадим буквуци от реката, сортираме и извозваме. Нашата цел не е просто... Да махнем боклуците много бързо, но и да ограничим замърсяването на реката устойчиво, чрез активност, превенция, образование. А примерът и опитът ни да послужат за грижата към всички български реки. Както виждате, човек просто му се приисква да се затича не, към Перловската река и да извади не, някоя и друга нейлонова турбичка. А, Това хубаво. е, е изпратено от Сдружение Чиста да. Струма. Строма. Знаме... Людмила Добрева. Людмила Добрева. Е това е. Много автентично, много живо. И тяхната награда. Това ми напомня нещо, което като пътувах сам си мислех, че е важно да кажи. И то е. Ние много говорим за думите и за това как uh, организациите представят себе си. Но има едно много важно нещо, което е съответствието между думи и дела. И когато в думите усетиш, Хората за тези думи, за тази история, които са го преживели, които го се вълнуват, които го знаят, ам, много е хубаво. А, има един, една хубав, един хубав български епитет – кух. Който много ясно отразява това. Хората имат шесто чувство за, за кухостта, не кухината, а за кухостта, когато видят, че Изписани са едни хубави, благи, верни думи, но си дават сметка, че за тях не седи нищо. Тоест, за кухи. Да. Също са кухи. Това всъщност е един от критериите. Това беше един от критериите. Да, да. За, за хубаво се. Точно. Да. За истинско да. се, за живо се. Ами, ние с Тамара, общо взето, това се стремяхме да видим. Първото беше да видим дали има нещо, дали има истинска мисия, дали има ангажиране с нея. Тоест, дали има, извинете, ще го кажа съвсем така твърдо, дали има информацията за това какво правят тези организации, защото без подлежащата основата на, на всичко това не може да има хубаво есе. И на второ място, разбира се, това е емоцията. Не. Защото е емоцията, нали? Да. И като адвокати на читателите, на, на обикновените хора да, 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 прочитат наистина не нещо интересно. Но те, повечето всичките сета бяха с много смислени каузи. Те са с много да. важни смислени каузи. Просто трябваше да се ограничим до две, иначе да. може следващия път да раздадете 10 награди. <laughs> <ще>. <laughs> ами тази година за първ път всъщност ще, разда... да. ще, дадем една трета, наричаме поощрителна награда. Може би да каже Райна или там и... защо решихме? Или? Ами... Това е голям проблем на конкурсите, когато отличните неща са повече от предвидените награди, и затова. Аз мога кажа, че се припознах в а, това есед, защото от, от малка тренирам теклон, до цял живот съм тренирана теклон и на всеки изпит трябваше такава да се мотивираме. А, Защо са сега, на да Жоро, да, да я убеди. Честно да си признай, аз дълго се колебах дали да не сложа нея на, на, на първо място, но все пак, след това реших, че да избера тези, които ми се видяха някакси по- Сигурно и аз съм жертва на нашото търсене на ефекта, на въздействието и така нататък. И някак си това заедно правене на толкова важни неща беше това, което ме привлече и в двата случая с двете на първо място. Но много конкурс. се радвам, че ще дадете и тази поощрителна награда. Да, успяхме. Добре, аз ще го проща, после ще кажа на кого е. За мен карате клубът е важен, защото научи да, да се защитавам от врагове. Тези врагове могат да бъдат истински, но могат и да са такива, каквито не виждаме. Например, тъга, скука, ядосване. Видимите врагове могат да са много опасни, да ти направят зло, но каратето ми дава сигурност, че никой няма да ми навреди. За мен е важно да спазвам ритуалите на каратето. Един от тях е поклонът. Така им чувството, че той ми дава сили и ще бъда по-смела, сякаш залата влиза истински воин, а не момиче на почти 10 години. Важни за мен са и приятелите в клуба. Те са ми другари в битка и ще ме защитават. Ние сме на различна възраст, но се чувстваме близки. Понякога те помагат на мен, а други път аз им помагам. Хубаво е, че там хората си помагат. Дори когато никой не го очаква. Радвам се, че има място, където не само се уча, но и мога да бъда себе си. Където мога да се посмея с приятели, но и да съм безстрашна. Може би това за безстрашна не е вярно, защото понякога ме е страх. Всеки се страхува, но е добре да има място, където страхът може да се пребори. Не само за мен е важен карате клубът. Виждам, че много други хора, малки и големи, идват и имат нужда един от друг. Радвам се, че те ме смятат за равна на тях, независимо дали са на 50 или 5 години. Идват майки с техните вече големи деца. Идват сами деца. Идват големи мъже, големи жени, също учители и ученици. Идват хора с различни размери и различно тяло. Понякога по време на тренировка ме обучават хора, които са черен колан и аз ставам много сериозна, много се концентрирам, защото искам един ден и аз да стана черен колан. Тогава ще обучавам някой дете като мен и ще го карам да си мечтае и то да е черен колан. Десета степен истински майстор. Каратето е изкуство, като музиката, рисуването, стихотворенията. То е изкуство с тяло. Обичам да рисувам бойни кати с ръце, юмруци, лакти, крака, корем и гръб. Обичам да чувствам, че съм силна, че мога да направя безкрайно много лицеви опори. Обичам, когато страхът е при мен, обаче все пак изпълнявам. Според мен е важно всеки да има свой карате клуб или просто място, където да е смел. Това е се е написано от 10 годишно дете и да сартини, която очевидно тренира в карате клуб Ронин. Така че това е нашата поощредователност. По Искаме да аплодирам. <laughs> Много хубаво, че прочетохте това ЕСЕ, че давате тази поощрителна на, награда, защото тя показва нещо много важно. Това ЕСЕ, че не винаги НГО-тата, неправителствените организации са големи, многогодишни, регистрирани с бордове, с, с, с донори и така нататък. А, че всъщност истинското. А, Истинското усещане за това, че правиш нещо, може да започне на нивото на това, което харесваш да правиш. Това, което обичаш, че не винаги трябва да преследваш промяна на законодателство, или трябва да, трябва да смениш а, а, цялата общност едновременно да я промениш. Понякога е достатъчно да организираш просто няколко човека, няколко човека около тебе. Преди години имаш едно прекрасно видео, което според мен трябва да се слага някъде, за, за да се види. То се казва. Важността на втория. Представляваше една поляна, свири музика танцовална, която просто е енергизираща, и един човек става и започва да танцува. Танцува, танцува пет години самичък. Всички останали седат на поляната и го гледат. Това продължава около 5 минути. И в един момент става един втори човек. Застава до него и започва да танцува. И от този момент ситуацията се промени започнаха да стават всички от различни страни, появиха се и се добавиха към него. Така че посланието е важен е когато втория застане до първия, онзи с хубавата идея. Но думите са тези, с които са... или да, музиката. Да, нали, трябва, да, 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 да... трябва да знаем кой е инструмента, кой е да, начина да. на първия да привлече другите. Да, Понякога търно... да, музиката. Но, но, да но, да тук може музиката да бъдат различни неща. Думите. Но всъщност вътрешното усещане, емоцията, която е събудена, защото тук е хората не винаги, аз съм сигурна, че и момичето в карате клуба не се е присъединило към него с намерението да организира общности или каквито и да са други. Защото първото, което е тя е почувствала смисъл, че прави нещо, което е важно и за нея, и за други хора. Това е, е много важно, затова го наричаме за НГО-тата и хората, защото НГО-тата съществуват по една единствена причина – да направят за нещо за хората. Хората са важни, за хората говорим, а хората се свързват с разговорите, с общите истории, с общите мечти. Добре, огромни благодарности още веднъж. Поздравяваме победителите в конкурса. ние ще се свържем с тях и след да ще бъдат публикувани на НПО портала. Те могат да ги споделят, разбира се, и така. Тоест, следващата седмица ще се свържем с тях. Още веднъж благодаря на Фундация Лале за прекрасното партньорство на нашото жури и разбира се на Фонд Активни граждани за подкрепата. И аз благодаря на Жори и на журито. Винаги е удоволствие. Благодаря, че го правите 8 години. Благодаря, този благодаря че ни направихте част от това.